Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с последното за седмицата предаване Спорт в обектива. Ето и темите, които сме подготвили за вас в следващите 60 минути. Ще се изкачи ли поне временно ЦСКА София на първото място в класирането или Берое ще си тръгне доволен от празния стадион Българска армия? Отзивите след двубоя от 20-я кръг на първенството. Бившият адвокат на ЦСКА и фен на отбора Радостин Василев за делата на клуба срещу УЕФА, казусите с емблемата и базите и предстоящата предизборна битка за президент на БФС. Славия и Левски празнуват след вчерашното дерби помежду им. Ще развали ли равенството коледното партии на сините фенове? Преки включвания от двете тържества. Всичко за големи успех на кикбоксьора Стоян Копривленски, който спечели турнира на претендентите на най-престижната верига в света Glory и вече мечтае за световната титла в лека категория. Много интересни теми и тази вечер в предаването, разбира се, водещи са футболните и то всичко, което се случи в първенството. През днешния ден най-вече изразителният, категоричен, разгромен успех на ЦСКА София с 6-0 срещу Берое. Ето и резултатите, които се получиха до тук в 20-я кръг на първа професионална лига, преди да ви представя нашия гост в студиото, уважаеми зрители. Всички резултати с изключение на мачовете между Верея и Витоша Бистрица, Дунав, Русе и Локомотив Пловдив и ЦСКА София срещу Берое са от вчера и от петък. Днес Дунав, Русе, Локомотив Пловдив 2 на 2, Верея срещу Витоша Бистрица 1 на 1, ЦСКА София срещу Берое 6 на 0. Утре Пирин, Благоевград и Лудогорец закриват този 20-ти кръг на първа професионална лига. И на практика закриват мачовете от първенството през тази година. И докато наблюдаваме, уважаеми зрители, класирането, в което няма кой знае какви промени, освен това, че Левски изостава прекалено много от отборите. Пред него ЦСКА София временно лидер в подреждането, Лудогорец на втора позиция, Левски трети на цели 8 точки от ЦСКА София и 7 от шампиона Лудогорец. И виждате отборите до края на класирането. Гостът ни тази вечер е изключително интересен. Бившият адвокат на ЦСКА и фен на отбора Радостин Василев, на който казвам добър вечер и добре дошъл. Добър вечер. След като видяхме класирането, смяташ ли, че в надбягването за шампионската титла през пролета останаха два коня? ЦСКА София и Лудогорец. Така изглежда на пръв поглед. Мисля, че вече е много трудно на Левски да достигне двата водещи отбора. Ще стане страшно на пролет, най-вероятно, между тези два отбора. Колко страшно да стане? Много страшно. Лудогорец има опит във воденето на битки пролета и срещу ЦСКА преди така няколко години. И смятам, че всичко се реши в последния момент. Натам вървят нещата. Изненаден ли си от тази разгромна категорична победа на ЦСКА София срещу Берое? Като имаме предвид, че прогнозите, предпоставките бяха други, не само заради наказанието, слишавано от публика, а и заради това, че Берое до момента показва се, че е един амбициозен отбор, който знае как да се противопоставя на големите. Да, малко съм изненадан. Аз естествено очаквах победа. Берое е изключително стабилен отбор, изключително стабилен треньор и наистина не очаквах 6 на 0. Така... Празнично коледно настроение ли беше обхванало футболистите на Александър Томаш? На пръв поглед, като гледахме матча, наистина имаше някои отигравания, които бяха коледно празнични, но в крайна сметка да не забравяме, че и ЦСКА тази година разполага със силен отбор. Със сигурност, според мен, не показаха през цялата година нещо, с което да победят Берое 6 на 0, но това е футбола. Берое не игра затворено, както повечето отбори играят срещу ЦСКА. И по-скоро анализаторите, футболните трябва да правят заключенията. Аз съм доволен. Показа ли ЦСКА не само в този матч, че е способен да издържи надбягването с Лудогорец? ЦСКА през цялата година показва, че наистина тази година притежава отбори възможности да се противопостави на хегемона последните 5-6 години Лудогорец и смятам, че ако така продължава пролета по този начин, наистина ще бъде шампион, имайки предвид, че
Лудогорец продължава и в турнира за купата на УЕФА, където вероятно ще хвърли сили. Така че надявам се да бъдем шампиони. В края на годината обикновено е време за равносметки, за изводи, особено след като това беше последния матч за първенството през годината. Успя ли да разви отбора Стамен Белчев, ако трябва да сравняваме с този отбор на ЦСКА София и представянето в края на пролета? Ами, имайте предвид, че в представянето на отбора през първия полусезон имаше и спадове. Имаше няколко матча с по-слаба игра, които веднага дадоха основания да се твърди, че, нали, господин Белчев не трябва да остане, но в крайна сметка считам, че той доказва и трябва да му се гласува доверие след това, което постига, тъй като това не е малко. Отбор е стабилен и показва така добра игра. Естествено, феновете вероятно искат още и още и още, но много силен отбор на Лудогорец има в България, пък и той е подготвен, освен на футболния терен, по всякакъв друг начин. Така че на треньора трябва да му се каже браво за подготовката и на момчетата, и да бъдат оставени пролета. Така една хубава подготовка зимна и пролета, надявам се, да станат шампиони. Още един матч остана, но той като че ли е с привкус на всичко или нищо. ЦСКА София срещу Лудогорец, четвърт финал от турнира за купата на България в четвъртък. Еми да, този матч е с особен заряд за феновете на ЦСКА и за мен. Мисля си, че през последните години враждата ЦСКА Левски малко за феновете на ЦСКА се обърна към Лудогорец, което не е нормално, защото за мен грандовете си остават два. Не подценявам успехите на отбора на Лудогорец, но наистина на Лудогорец, независимо от лошото време и студеното, ще ги чака много тежък матч. Добре, добре, благодаря ти за това мнение. Нека да чуем, уважаеми зрители, и да видим най-интересните отзиви след края на двубоя на стадион Българска армия, спечелен от ЦСКА София с 6-0 срещу Берое. Мисля, че е един добър матч за нашия отбор. Въпреки убедителната победа, не трябва да се заблуждаваме през първото по време, макар да водихме с 3 гола преди една на поведението, не стояхме по най-добрия начин. През второто по време вече бяхме абсолютно господари на терена и мисля, че беше това най-малкото, което отбора на Берое се отърва. Как си обяснявате колко убедителна победа срещу един стойностен отбор? Добър бюджет? Да, наистина отбора на Берое е един от добрите отбори. Мисля, че отбора на Берое излезе да играе в футбол, за което им прави чест тук. И когато има пространство, мисля, че нещата при нас се получават. Как се отрази този солиден резултат за предстоящия матч с Лудогорец? Вижте, надявам се така да за настроението да допринесе и за самочувствието, но не трябва да назаблуждава, пак я казвам. Има още върху много неща да чистиме и да подобряваме. Така че трябва да сме здраво стъпили на земята и мисля, че матчът с Лудогорец няма да има нищо общо с днешния. Станислав Манулев беше резерва. Има ли някаква причина или просто риош решение? Не, мое решение. Колко важен е предстоящия матч с Лудогорец за това да се определи сезона на ЦСКА, полусезона? Евентуална загуба прави ли го по-разочароващ, евентуална победа съответно доста силен? Аз мисля, че когато побеждаваш Лудогорец, без значение дали за купата или за първенството, е добре. Един от отбор, който показва добри игри. И надявам се да затвърдиме, според мене, доброто представяне. Можеше и по-добре да е, но според мен доброто представяне до момента. Срещу Лудогорец публиката се завръща на стадиона. Доколко и това ще ви бъде мотивация? Да, това е един страхотен коз за отбор като ЦСКА. Защото публиката е нашия 12-ти играч. Надявам се и съм сигурен, че ще дойдат много хора на стадиона. Ще направим им празник, ще покажем едно добро лице и надявам се след матча да празнуваме заедно. Лош матч за нашия отбор. Начинът, по който подходихме, показва, че сме сгрешили. Най-вече аз. Футболистите не са виновни за това. Искахме да се надиграем с ЦСКА, отбор, който е добър, особено на преса. Силна страна контратака. Видях, че по този начин допуснахме първите 3 гола. Смея да твърдя, че нашия отбор играе само през първото по време. Вече второто по време няма смисъл да коментирам. Колко този лош резултат може да развали доброто впечатление от полусезона до тук? На мен ми го разваля страшно много. Но човек е силен, когато се учи от грешките си. Понякога съм така
човек, може би, който като мечтател, футбола, който искам, който практикувам, може би недооцених, че все пак сме в начална фаза на изграждане на отбора. Но човек става по-силен, когато не повтаря грешките си. Надявам се и аз да се науча от този матч. Със сигурност този матч и представянето на Бероя трябва да бъде поука и за старши треньор Александър Томаш, и за неговите футболисти. Ние продължаваме разговора с специалния гост Радостин Василев. Много тежки битки за ЦСКА София извън терена през цялата година, които не са приключили все още. Защо се бави толкова много плащането на прословутата емблема при положение, че от клуба декларират готовност да платят тези 8 милиона? И не се ли прави това нещо наистина умишлено? Мнение казано в нашото студио Добрин Гьонов от ЦСКА 1948, който даде примери как те трябвало да ходят едни 15 лева на Атанас Бурнусузов, който пък работи в ЦСКА София. Въобще не се ли прави в момента всичко възможно да не се платят тези пари? Този въпрос най-вероятно би могъл да отговори хората в ЦСКА, но аз смятам, че така или иначе съдебните процедури, когато приключат, на клуба ще бъде всъщност на победителя в търга, ще бъде дадена възможност да плати цената на емблемата. Така че дали ще стане сега или след един месец, мисля, че е без значение, ако накрая се реализира този факт. Не мога да коментирам думите някакви 15 лева, защото не следя отблизо чисто процедурните отношения между страните. Със сигурност обаче можеш да вземеш отношение по темата и търга за базите, който също предизвика много сериозен скандал. Най-вече финансовите критерии за участие и точно един от тях. 15 милиона лева оборот за 3 години, които, например, ЦСКА 1948 няма как да покаже. А ЦСКА София, ако погледнем документите и историята, отговаря ли на този критерий? Юридическото лице отговаря. Ние сме си говорили с теб, знаеш по тази тема, разликата между юридическо лице и клуб, но в крайна сметка критериите са сведени до участниците от Министерството. Аз четох реакциите след това, изчетох и самите критерии. Най-вероятно е гаранционна е клаузата, за да може да участват клубове, които имат наистина някаква история в отношенията си, тъй като това е една светиня стадион Българска армия, поне за армейските фенове. И е неестествено да попадне в клуб, който не притежава необходимия оборот. Но дали е целенасочено? Дали е направено специално по отношение на това ЦСКА 1948 да не може да участва? Аз не мога да ти отговоря. Вероятно не е така. Вероятно не е така, защото има много други субекти, които могат да участват и съответно по юридически начини да се включат в този търг и да пречат на практика на истинския ЦСКА. Каква на вашия език вратичка в закона могат да намерят или пропуск от ЦСКА 1948, за да участват в този търг? Утре, между другото, предстои много интересен, уважаеми зрители, извънреден брифинг на клуба от трета дивизия, на който именно това ще бъде и основната тема. На клуба от клуба ЦСКА 1948 не съм аз човека, който би им давал юридически съвети. Те, доколкото знам, сами споменаха, че разполагат с екип, вероятно той ще ги посъветва правилно. По-скоро предпочитам да давам съвети на ЦСКА от стадион Българска армия. На 24 и 25 януари ще се гледат двете дела в Лозана на ЦСКА София срещу УЕФА за неучастието в евротурнирите и изваждането на клуба от последния жребий. Очакваш ли това решение наистина тогава да има решение и какви са шансовете за крайен успех? Ами тези дела на практика са с различен предмет. Едното е за процесите, които настъпиха с включването и изваждането от самия жребий, а второто е за неучастието. Срещу УЕФА много трудно се водят дела в арбитражна инстанция, в която УЕФА има изключително влияние. Първо. Да, УЕФА е институция, която през последните години, меко казано, е поставила под съмнение своята безпристрастност и така да го кажем, коректното начало. КАС от своя страна е изключително авторитетна арбитражна институция, която естествено е зависима много повече от УЕФА, отколкото от нашия ЦСКА. Много ще е трудно за някакъв успех при тези дела, имайки предвид конюнктурата, имайки предвид аргументацията на клуба в защитата, ако тя е вярна, тази, която излезна публично, ти знаеш за какво говоря.
Така че аз по-скоро съм песимист, но въпреки всичко един успех там ще е нещо невероятно и непостигано за стандартите на поне на Източна Европа. И много се надявам да се получи. Но предвид до сегашните, шансовете са много малки. Как ти прие лично, когато прочете документите, аргументацията и преди това, нали, обяснението пред УЕФА и името, използваното име на Литъкс, как? Ами... Много една много обсъждана тема, знаеш и ти в... Да. През цялата година. Как да ти кажа, имай предвид, че аз първо съм погледнал нещата като привърженик на клуба. Второ, аз съм ги погледнал като човек, който евентуално е би могъл да се занимава с подобен тип дела, а не се занимава с тях. В никакъв случай не съм бил ревностен или нещо подобно. Освен това, документи, които излезнаха, не знам дали са официални. Ако са официални, то в тях всеки адвокат си има стратегия. Не очаква от мен да коментирам защита на колеги, особено авторитетни. Но аз имах друга идея. Вътре си бях измислил за себе си, защото аз знаех за проблема и ние сме го коментирали с ръководството на ЦСКА преди една година този проблем. И тогава по друг начин си мислех аз, че се развият събитията по начина за защита по делото. И не само по делото. По поведението на клуба през тази година. Но това не означава, че защита им не е добра. Въпрос на субективно мнение. Каквато и да беше тя, е много трудно да се спечели срещу УЕФА по този тип дела. Изненада ли те решението на Любослав Пенев да се кандидатира за президент на Българския футболен съюз? И подготвен ли е той? Може ли да бъде реална конкуренция на Борислав Михайлов, който от дълги години заема този пост? Изключително много ме изненада кандидатурата на Любо Пенев. Аз с Любо се видях преди една седмица за първи път. Обсъдихме и кандидатурата му, и доста неща си говорихме между нас. А той от може би около месец работи с екип около себе си. По отношение на това дали въобще да се кандидатира, разбрах, че убеждавам, че трябва, че това е в обществен интерес. И в крайна сметка той е взел това решение. Шансовете в момента не мога да ги определя аз, но считам, че промяната там е наложителна. Да, управлението на футболния съюз през последните години дава по-голяма възможност на сегашното ръководство за успех. Да, сегашното ръководство вероятно има по-големи шансове за успех, погледнато отстрани, но считам, че ако промяната не се случи сега, то промяната ще се случи при обстоятелства, които при всички положения няма да са от... така добре за сегашното ръководство на футболния съюз. Челси обаче много, нека да ги кажа, коментари, много анализи през седмицата, как трябва да се разграничава футболистът Любослав Пенев, който е постигнал всичко на терена, и управленеца, който според мнозина, специално и за колеги журналисти, е провален като управленец, и се споменават факти, цифри, най-вече периода му в ЦСКА. Ами, българите много обичат да дават оценки като цяло. Дали познават истинската ситуация е втори въпрос, но със сигурност не е по-провален от сегашното управление на футболния съюз. Освен това, господин Пенев, възприемайте фигурата на президента. И аз това му казах и така съм го мислил винаги. Неговата функция не е да е най-знаещия, най-подготвения, най-умния в един футболен съюз, но хората около него трябва да са такива. Защото той е лицето на една организация и то футболното лице на тази организация. Много по-лесно да се отвори вратата в Испания на Любослав Пенев, отколкото на Радостин Василев. Но Радостин Василев е много по-в състояние да измисли стратегия, примерно за административна ревизия на футболния съюз, отколкото Любослав Пенев. Така че фигурата на президента не е ръководна. Тя е представителна и такава е идеята на президента в закона. А това, че някой натоварва Любослав Пенев с качества, които не са характерни за тази позиция или изисква от него, или му дава оценки, са субективни мнения на хора, които аз не мога да коментирам, но считам, че екипът на Борислав Михайлов се провали. Наясно ли си тогава с какъв екип ще работи Любослав Пенев и получил ли си, току-що призна, че си се виждал с Любослав Пенев, получи ли покана да се присъединиш към неговия екип? Да, получих покана да се присъединя към екипа му миналата седмица в неделя. Преди това така разговаряхме с него, но естествено приех, защото знаеш моята позиция. Аз съм изключително
за алтернатива на това управление и считам, че Любослав Пенев е възможно да събере около себе си хора, а и самия той, които да направят промяната видима. Тази изначална промяна, за която той говори. Познавам част от екипа на Любослав Пенев, но не мога да разкривам и в момента не съм аз човек, който би трябвало да го издава. В крайна сметка, все още не е назначен конгрес, за да бъде наясно един човек изцяло с екипа си. Да, аз съм наясно с някои хора, които ще му помагат. Аз съм по ангажимент да му съдействам юридически, да му съдействам съзнанията и уменията, които притежават и аз и моята кантора през годините, опита, който сме придобили. И в тази връзка той трябва да се чувства спокоен относно документите. Относно стратегия, пиар, други неща, има хора други, които се занимават и няма да ти бъда полезен в отговора. Пък и не съм ги питал дали е удобно да ги кажа. Прекъсвам те за момент, за да видим кратка реклама, след която разговора с Радостин Василев в предаването Спорт в обектива продължава.